Мръсните дни, още наричани поганни, некръстени, глухи, каракончови и други дни, се нарича периодът от Рождество Христово до Йорданов ден. Това се счита за изключително опасен период, тъй като се смята, че през мръсните дни земята е на решето, небето е отворено и раят и адът са слети в едно. Според традиционните народни вярвания, по време на мръсните дни различни свръхестествени демонични същества, като караконджули, вампири, таласами, въркулаци, самодиви, вещици и други, зли духове, енергии и мъртви души бродят по земята след зале слънце, чак до песните на първите петли. Заради това и в периода на мръсните дни е забранено да се остава навън след залез. Забранени са още домакинската работа, свързана с вода, съответно миене и пране, тъй като водата още не е кръстена. Не се правят помени, сватби, годежи и седянки. Спазва се сексуално въздържание, защото ако дете бъде заченато в този опасен период, според народните поверия, то или ще бъде недъгаво, или след смъртта си ще се превърне в зъл дух. За да се предпазят от демоничните сили, хората носят в себе си скелитки чесън, поставят клонки от черен глок по вратите и прозорците на къщите си и рисуват кръстове с катран по портите си. Смята се, че злите духове се страхуват от миризмата на чесъна и катрана и се боят от бодлите на глога. Също черният цвят в този случай е важен, тъй като има силата да предпазва. Освен за опасно време, мръсните дни се смятат и за много подходящи за извършване на магии и предсказания. Подобно на нощите на Георгиев ден и Ениов ден, по време на мръсните дни се правят магии за грабене, на чуждите ниви, гадаене за предстоящата година и други. Обичай като коледуване, сурвакане, русали, кукери и риначи също се изпълняват в този период. Като в края му в някои райони на България се изпълнява и сивуйница за пробъждане на мрачните дни. Както с всеки празник, период и обичай, регионалните особености са налице и в случая с мръсните дни. В Западна и Северозападна България този опасен период е известен като мръсни нощи или некръстени нощи. Женската работа се избягва, особено вечерите. Също като предпазна мярка през некръстените нощи, жените слагат тамян или кост в огнището с цел да прогонят злите духове. В Централна Северна България по-специфичното е, че мръсните дни или както са известни в този район – мръсници, мръсни дене, каракончови дене, вракулачови дене и мръсна неделя – траят от Коледа до Богоявление, което е около Василев ден. В Тревненско се вярва, че с приключването на предколедните пости, караконджо започва да броди из селата и в нощта на сурваки изчезва. Както в останалите региони, и тук женската работа се избягва, както и използването на вода, тъй като е некръстена. Не се остава навън след залез, не се правят сватби и кръщенета, но нещо по-особено е, че пепелта от огнището не се изхвърля навън. Сексуалното въздържание се случва и тук, но специфичното е, че в Централна Северна България хората вярват, че ако дете бъде заченато или родено по време на мръсните дни, то ще стане каракон, което съответно значи развратник или пияница, или ще бъде залюбено от змей. Колкото до починалите по време на некръстените нощи, счита се, че те са много грешни души и ще се превърнат в въркулаци или караконджули. Като метод за предотвратяване използват игла, която забиват или в пъпа, или в петата на тялото на починалия. Стигнахме до района на Североизточна България, където мръсните дни започват на Игнажден, което е около 20 декември, и продължават до Йорданов ден. Според жителите на Североизточния район, дете заченато по време на мръсните дни ще се превърне в вампир. Всички забрани, както и в другите краища на България, се спазват. Тук обаче в случай, че използват вода за да се мият, в нея слагат пиперенцата, което е туршия от чушки, защото тя е стара вода и има силата да неутрализира некръстената вода. Като предпазни мерки, освен носене на чесън, хората носят и босилек.
В Югоизточна България този период е известен като вампирски денове, поганото, поганите деня, поганото време, поганицата, каранджурите, вампирско погано и влъчко погано. Названието в този район се свързва с яденето на месо и пролятата кръв при коленето на прасетата. Още една разлика е, че при раждането на дете в поганото време, поверието е, че то ще боледува често. Начин, по който това може да се предотврати, е да се съберат няколко жени, когато детето се роди, събират се в дома му и за едно денонощие трябва да изпредат поганска дрешка, която то да носи, докато не му омалее. В Югоизточния район също не трябва да се хвърля пепелта от огнището, но тук причината е заради вълците. Вярва се, че в поганото време вълците се размножават и обикалят дворовете и търсят въглени, на които да острят зъбите си и побесняват. В Централна и Южна България времетраенето на мръсните дни, или както са известни там мръсни дене, погани дене, погано, поганците, боганците, боганите дене, боганата неделя, корокунджови дни и други, варира от село до село, но спазва основните времеви диапазони. Започва около Коледа и завършва около Йорданов ден. Тук се припокриват вярванията, практиките и забраните, както и в други региони. Интересното и по-особеното за тази област е вярването, че детето, което се роди в погана събота, което е последната събота от мръсните дни, ще боледува непрекъснато, но ще вижда злите духове.